днеска тук да изразиме своята воля НАТО да напусне Европа и България. Аз трябва да ви кажа, че в момента не само в България, в цяла Европа се провеждат митинги срещу НАТО. Защото НАТО иска да окупира не само България. Американците искат да окупират и колонизират не само България. Те искат да колонизират цяла Европа. Аз не знам дали знаете, но в момента спрямо Европа и България се провеждат няколко форми на колонизация. Едната е паричната колонизация, където цяла Европа затъва в дългове. Подобно е положението и с България. Вие виждате Гърция, която е взела 200 милиарда дълг и сега дължи 350. И от тея се иска да следва неотклонно политиката, която и диктува американския агресор, както и да разпродава своето имущество и своята територия. Подобно е положението в Италия, Испания, дори Франция, която е една от най-развитите страни в Европа, страда от американския колониализъм. Подобно е положението и с бизнеса, както в България, така и в Европа. Вие виждате, че в България икономическата колонизация е изключително силно изразена. В България всички печеливши предприятия са собственост на чужди колонизатори. Те имат сключени договори с държавата, които им гарантират тяхната печалба, каквито са Марица Изток 1, Марица Изток 3, ЕРП-тата, които може целият български народ и цялата българска икономика да работи на загуба, но те имат 15% рентабилност, 10% печалба, 15% възвръщаемост на инвестициите и така нататък. Вие знаете, всички успешни бизнеси, които изнасят българската пот в чужбина, парите, които сме изкарали с труд и с пот, това са търговските вериги, които са чужди монополисти, това са операторите и така нататък на телефонните услуги. Въобще България, скоро имаше един колега, който дойде от Германия, български граждани, искаше да прави малък бизнес в България. Той опита с малко производство, после направи някакъв магазин, накрая купи имот и накрая си тръгне и каза: аз исках да остава някакъв малък поминък на моите родители, които живеят в България, но се оказа, че в България никакъв бизнес не може да се прави. Условията са такива, че те са годни за бизнес само на чужите колонизатори. Когато говорим за икономика, в Америка се притесняват, че доходите на американските граждани били спаднали, което щело да доведе до спад в икономиката. На нас обаче Бойко Борисов и другите български политици ни обясняват, че България ще има пари не когато нашите доходи се дигнат и нашата икономика се развие, а когато дойдат чужите колонизатори и чужите инвеститори да продължат да ни поробват. Не, колеги, не! Това не е пътя за България! Ние трябва да се освободим от чуждото икономическо и парично колонизиране, в което в момента сме поробени. Част от тази схема на колонизация е това, че унищожиха българската армия и в момента настаняват на нашата територия чужди войски. Вие как мислите? Дали целта на тези чужди войски е да защитават нас, българските граждани? Аз мисля, че България никога не е била заплашена от Русия. Русия и България никога не са били врагове и няма да бъдат. Да! Обаче българският народ в един момент може да се окаже враг на тези, които ни колонизират. И тогава тези войски, които са дошли тук ушким да ни пазат, те ще защитават интереса на чуждите колонизатори в България. Ние това сме го виждали в Латинска Америка, в десетки страни. Ние виждахме как американските агресори, всеки лъч на демокрация и опит за независимост в Латинска Америка, те го потъпкваха със собствени си войски, които бяха в базите, които ушким бяха там, за да ги пазат. Не на американските бази в България! Ние трябва да изгониме американците вън от България, американските военни и базите на НАТО, защото нашия път не е пътя с Америка. Пътя на Европа не е пътя с Америка. Не Америка ще спаси Европа. Америка иска да колонизира цяла Европа. Америка вижда в Европа и Русия свой потенциален враг. Затова тя прави всичко възможно да пороби Европа и да противопостави Европа на Русия. Ние, заедно с всички европейски граждани, заедно с гражданите на Русия, трябва да се противопоставиме на този опит за колонизиране, за налагане на световно господство от страна на американските олигарси. Колеги, не мислете, че само, че американският народ също е щастлив. Той също е подложен под бутуша на местната американска олигархия, която иска да владее не само Америка, тя иска да владее и света. Ние трябва да се противопоставиме
на американската агресия, на американския колониализъм и да изгоним базите, американските бази от България. Благодаря ви.